Manga Sarko, Manga Sarko. Мога и без себе. Ама те верно всички са там за Клауд, бе, човек. Това от преди 3 месеца. Малко левела, кел, кел, келена. Ирка, джик, умръсна, те си пожела. Манга Сарко, Манга Сарко, те те возя джана в Мазерати. Ко, копале, какво е това, бе? Поръчвам я в бият, ще ти прата клипче. Е, това е. После се обижда, като му кажат Манго. Е, не, той театър играе. Мене не ми се обидил, ние му викаме Манго Джерито тук, а той ни е любимия музикант Манго Джери.